ногти да оттана винаги в пада дик да ти да. Ама няма да стана такава друга откачалка. Пак ще бъда нормална, ама не искам да остана дълго време дома. Искам да бъда при майка ми по-рано. Ще ми стане мъчно за майка ми обаче. А Тодоре, аз тебе много те обичам. Тебе те лисвам, тебе, тото ти тако целувахме мене за ръка. Колко добър. It's lunchtime, again. Oh my God. What happened? Vasky's leg was broken all of this time. It's now in a homemade splint, and she is classified as bedridden. She wears a nappy all of the time and no longer uses a potty. What happened with Vasky's leg? The nurse said, the helper said, because of her disease, her bones are very fragile. Not actually quite sure what they've done to her leg. I want to be on the wheelchair. Ah. To go outside. So she wants to go in the pram and go outside. I fear for Vasky even more now that she is bedridden. They are the weakest and the ones most likely to end up in the village graveyard. They are totally dependent on the staff for everything, and I've seen how the carers passively accept the lives of these children trickling away. One of his thumbs here is missing. What happened to his thumb? Защото така се смучи и го махнаха, операция му направиха. Нещо беше получила. Гангрена или не знам точно какво, ама отрязали. What is the nurse or what is the doctor specifically doing to help him? А сестрата или доктора какво правят, за да му помогнат? Някакво лечение? Лечение не. No treatment. No treatment. No treatment at all. Няма лечение. Do you think that's okay? Do you think it's fine that the nurse and doctor are not doing anything to help him save, or actually save his other thumb? Тя температура нещо като ни вдигне, нали, за нас. Ако има нещо, нали, обаждаме се на сестрата и вече те се знаят, но иначе, тъй като я гледам, не е болна, пък не знам. Много си хубава, ма. Кой ти направи пашката? Шанката. Те ли? Да. Ти си Да. Ама ме вземи, не? Съм само много добра. Легко ти доволна. Да. Маш как се би? Он видя нещо, като ударила с лопата и свалила лице. Ударила ли? Да. С лопата и айде го вземете. Шерът. Ико, мами. Мами.
сега, примерно, са и казали, че мама ще я вземе. Лъжа тя. Тя ще продължи с това нещо. Трябва да й се каже. И то пак социалната. И получи един жест постоянно така. И ме е страх да ни откачи. Това е по-опасното. Ще откачи и ще е за психиатрия. То някакъв обект, който нищо не представлява.